Добре дошли в това видео обучение за мобилна търговия, където ще обясним как да търгувате със своето Android устройство. Как да влезете в сметката си? Кликнете на Login with existing account. Потърсете сервер Active Trades, към който искате да се свържете и кликнете на него. На прозореца за вход въведете своя логин, номер на сметка и пасуорд, парола. Кликнете на Signed In. Как да отворите графика? Кликнете на Quotes, първият бутон в прозореца Market Watch. Прозорец Quotes кликнете на избрания инструмент и ще се появи графика с избрания инструмент. Как да поставите поръчка? В прозорец Quotes кликнете и задръжте върху инструмента, с който искате да търгувате. Когато пуснете, ще се отвори нов диалогов прозорец. Кликнете New Order. Изберете желаният обем. Изберете вид на изпълнение. Кликнете върху Sell by Market или Buy by Market според вашето предпочитание. Кликнете върху Done. Как да видите своите отворени позиции? Кликнете на иконата Trade, втората секция в прозорец Market Watch. Как да затворите позиция? Кликнете в секция Trade. Кликнете на поръчката, която искате да закриете, за да видите подробностите за нея. Кликнете и задръжте, докато се появи прозорец за закриване на поръчката. Изберете Close Order и ще се появи прозорец потвърждение. Кликнете бутон Close by Market. Кликнете Done. Как да добавите индикатор в графика? В отворена графика кликнете на бутона за функции в менюто в долната част. Пети бутон от ляво на дясно. Прозорец Indicators. Кликнете на знак плюс Main Charts или индикатор Window 1. Съобразно вашите предпочитания. Кликнете върху индикатора, който искате да използвате. Задайте предпочитаните от вас настройки. Кликнете на иконата MetaTrader в горния ляв ъгъл, за да върнете към графиката. Как да премахнете индикатор? В отворената графика кликнете на бутона за функции в менюто в долната част. Кликнете и задръжте върху индикатора, който искате да премахнете и ще се отвори нов диалогов прозорец. Кликнете на Delete. Кликнете на иконата MetaTrader в горния ляв ъгъл, за да върнете към графиката. Благодарим ви за това, че гледахте нашето видео обучение за мобилна търговия с вашето Android устройство. Моля, не се колебайте да се свържете с нас, ако имате въпроси.